man. Здравейте, хора, аз съм Ди Тавър. Днеска продължаваме с 31-ви епизод от проекта на GTA San Andreas. И така, трябва да унищожим всички бараки. Така, унищожихме. Така, готово, сега трябва да унищожа другите, още едно. Тук нали трябва да го... Така, имам време още, хора. Така. И остана още един, още една барака. Така, ще тук. Така. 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 Така, сега трябва да вкарам туалетната с вътре е ръководителят. Трябва да вкарам дупката. Така, обижни го. Така, сега трябва да вземем това... Ако беше не то? Бетонно нещо беше. Така и гледайте сега как се пълни. Но да знаете, че в туалетната имаш човек, това е ръководителя и сега ще бъде земята. Така, хора. И мисля да кажа това. Продължаваме. Ето с коляка. Така. Обратно в училище ще се върнем и ще с обучение за шофьор. Вижте, така. Тук. Сега тук трябва да направим кръг. Минахме. Добре.
така. Минахме го. Така, минахме го. Тук е го. С полицейска кола. Не. Трябва да прочитам. Минахме. Аха. Две обиколки. Сега три. Четири. Направете 5 обиколки за възможно най-бързо време. Трябва да завършите по 4 секунди. Аха. Ще завършим. Опа. Извините. Три от пет. Четири от пет. Защо? Така. Успяхме. Така. Опа. Ого. Минахме го. О, тук на огън. Трябва да паркирам. Минахме. Трябва на две гуми. Държите колата на две гуми. Не. Ах. Успяхме. Ого. Падал там. Той. Бах ти. Така не стана.
Използвайте уменията си, за да завършите кола, за да завъртите колата на 80 градуса. Натиснете LQ и E едновременно, за да погледнете назад. Но не е необходимо. То вече трябва да е станало. Така. Ага, добре. Но дали че бяхме... Защо? Защо? Минахме. Така, ако трябва да правим така. Оф. Защо? Ще опитам другата страна. Това трябва да... Не! Трябва... Не. Не трябва да сблъскам. Ето... Не! Защо? Така. Защо? Лепо ще стане дълъг. Но той пък изобщо не стана. Дано да е стана... Не, защо не мога да направя? Защо? Той вече трябва да стана. И успяхме. Ого. Този път ще успеем. За малко лимузината. Съблъснем в лимузината. Лоуч спрях. Защо бе, хора? Това е следната мисия, на тази мисия. В смисъл, последното обучение едно гана. Защото ми трябва да разрушавам колата. А това е хипер гавно. Това аз обичам да се блъскам. И постоянно се блъскам. Така че е гадничко. Ще върнем пак от тук. И
сега газ. Бах ти! Да, да успеем да минем удушението. И не успяхме.